Но основната причина е, че в този период след предишните няколко дневни дъждове, нивото на река Перловска се е повдигнало, цялата територия в района е била наводнена и буквално подземните води са били на нивото на терена. Една стотинка общината няма да плати за това, защото той се е в гаранция участъка. Все още не може да кажем вина, защото виждате, че комплексна е причината. Тая допълнителна леща, това допълнително натоварване с водния стълб, увеличение на водния стълб и т.н. Но така е, че проектът си, обектът си е в гаранция, строителите си изпълнят ангажиментите да отстранят дефекта.